тук в студиото заедно с господин Андрей Делчев, който е изпълнителен директор на Българската петролна и газова асоциация. Здравейте, господин Делчев, радвам се да ви видя, както ви посрещнах и сега ще го кажа в ефир. Отдавна ви чакаме да ни дойдете на гости. Обикновено си говорим с господин Бенчев, но се радвам, че днес имаме възможността и с вас да се видим и да влизаме по същество на разговора. Тези удари по рафинерии и тази нова стратегия на Киев на практика ще засегне ли и до каква степен наистина цените на световните пазари, цените у нас на горивата, лека полека ще стигнем и до България, да. Вече ги засяга, тъй като тези удари по петролни рафинерии не са от вчера, те са вече месец и половина. Според анализатори, между 7-8-9% от цялото руско производство е извадено за известен период от време в действие от обращение, което означава, че може да формира потенциален недостиг на международните пазари. Това, че ние не купуваме руски петрол, не означава, че не сме засегнати от потенциално повишение на цените, защото това е един отворен световен пазар. Вече ги засяга. Според анализатори, между 2 и 3 долара вече има рискова премия върху цените на петрола от евентуален недостиг заради очакваните атаки върху руски рафинерии и вече случилите се атаки. Тези, колко казахте, 2-3 долара. 2-3 долара, на практика, какво за нас ще има ли това отражение? Тези 2-3 долара в България като цени на горивата, какво отражение имат? По-сложен Или отговор. Все още не е ясно? По-сложен отговор не е единственият фактор, който влияе върху цените на горивата. Горивата от началото на година, суровия петрол, да започнем с суровия петрол, или хайде да структурираме така. Няма вътрешни причини, които да водят до повишаване на цените на горивата. Наши национални няма. Данъците са същите, акциза е същия, рафинерията за щастие работи на пълен обем. Така че няма недостиг, няма причини, които да тласкат вътре пазара нагоре. Има външни причини, както обикновено, нали? Когато ни викате да говорим за повишаване на цените на горивата, ние винаги казваме, ама петролът тръгна нагоре, тръгна. От началото на годината петрол е поскъпнал някъде с около 10%. Това много или малко е една кратка скоба да отворим малко? Това не е малко. Лошото е, че тенденцията по-скоро е нагоре. Включително и заради тези удари. Тоест този процент да расте? Този процент да расте. В началото на годината петрол беше сорт бренд някъде около 78 долара, сега около 86 долара, т.е. приблизително около 10% поскъпване. То не се е отразило, както стана въпрос в началото, по същия начин върху цените на горивата, защото бензина е поскъпнал 1,52% бензина в България, говоря, А95 най-масовия, 1,52%, дизела с 3,36%. Т.е. като казваме, че петрола поскъпва с 10%, това не означава, че горивата поскъпва с 10%. Винаги има изоставане във времето, винаги процентите са по-ниски. Но то очертава тенденцията. От една страна, тенденцията заради повишено търсене, включително в Америка, включително заради очакванията в Китая, петрола да расте нагоре. От друга страна, политиката, както знаем, твърде силно влияе върху цените на петрола. Идват много ключови избори в САЩ. Преди избори винаги управляващата партия, въобще правителството, то се случи в България, се опитва да натиска цените надолу, защото избирателите трябва да са доволни. Недоволните избиратели гласуват. От чисто популизъм, да го кажем директно, да. Недоволните избиратели гласуват за противника, за опозицията. Така че и американското правителство вероятно ще вземе мерки да натисне цените надолу. Когато Америка прави нещо с цените, особено на петролните пазари. Тя е най-големия потребител на горива, един от най-големите производители. Когато нещо се случи в Америка, то се случи и в България рано или късно. И въобще в целия свят. Тоест тенденцията, понеже изборите в Съединените американски щати са ноември месец, основния големия ключов сблъсък финален е тогава, да очакваме, че тенденцията към края на годината на практика цената да върви надолу по-скоро, отколкото нагоре. Или да се задържа. Или да се задържа, да. Или да се задържа. Вие ме питате много или малко са 10%. Според мен. Да, чисто експертно, понеже не съм експерт и не познавам тази област, ми е любопитно. 10% като кажем за едно е малко, за друго обаче не е толкова малко. 10% като имаме предвид отражението върху икономиката като цяло не е малко, но сме виждали по-гигантски скокове. Само ще ви припомня за илюстрация 2020 година, наистина заради COVID-а, тогава, когато всички си стояхме вкъщи и на практика движението беше парализирано, цените паднаха до 17 долара на барел, което беше нечувано.
2022 година, две години по-късно, когато всички тръгнахме по света да обикаляме, след като се отвориха вратите и самолетите полетяха отново, барел стигна $130. От 17 до 130 за две години. Не мога да сметна какво е това като проценти, но може би около 200% увеличение. 10% от началото на годината за 3 месеца са немалък ръст. Хубавото е, че на българския пазар цените са сравнително стабилни, поне за сега. Поради това, че няма и вътрешни фактори, до които да нагнетяват, няма за щастие недостиг, рафинерията работи, това, от което се притесняхме преди година-две, когато започна войната и въобще всичко покрай Русия. Да се надяваме, че така ще сме поне до Великден. Връщам ви на началото на нашия разговор и видеото, което гледахме с вас. Ако как конкретно ще се толкова ли са важни, извинявайте, просто се опитвам по най-добрия начин и простичък за разбиране да задам следния въпрос. Доколко ключови са тези рафинерии в Русия? Говорим за Лукойл и Роснефт, за да си представим колко може да бъде нарушен пазара на горивата от гледна точка на ценовите тенденции. Защото в момента Киев се концентрира и фокусира над тях, като удари. Войната на изтощение. Преди 6-7 месеца, ако си спомните, Русия бомбардираше, обстрелваше пристанищата, от които Украина се изнася основно зърно, както и зърнените терминали, като един от основните източници на доходи на насрещната воюваща страна Украина. Сега Украина прави горе-долу същото. Един от основните приходоисточници на Русия продължава да бъде петрола и природния газ. Атакувайки рафинериите, се опитват да разстроят тази верига, респективно да намалят възможностите на Руската федерация да изнася суров петрол, и това в някаква степен се случва. Не само Лукойл и Роснефт, към този момент са атакувани, в някаква степен повредени, някои възстановени, някои все още не. 7-8 рафинерии. Има една карта на атакуваните рафинерии в интернет. Интересна. Тези 7-8 рафинерии в Русия наистина има много. Един от огромните производители на горива. Водят до около 8% спад на производството за месеците, през които те не са работили. 8% спад на производството за един от големите износители на горива е сериозно за световния пазар. На времето преди години, като сме си говорили с вас, ни вълнуваше това, че в Габон се случила стачка, примерно. Габон не е чак такъв производител на суров петрол, но е. Или пък в Венецуела рафинерията им излезе от действие и това веднага води до сътресения на пазара. Когато един от големите производители има проблеми, какъвто е Русия, независимо от ситуацията в конкретния случай е война, това се отразява на световния пазар най-малко заради страховете. Към тези страхове се добавят пречките, които в момента съществуват около Червено море и удължаването на транспортното разстояние на горивата от Персийския залив до европейските пазари. И заради притесненията, които хутите създават, и заради войната между Израел и Хамас, която е пак там. И това също е предпоставка. В някаква степен, разбира се, курса на долара винаги влияе. Когато е нисък, цените се увеличават. Той беше паднал с 1-2 цента спрямо еврото. Защо е така? Обратна пропорция между обменния курс, между курса на долара и цените на горивата. Защото когато държави, които са извън доларовата система, като България, като Европейския съюз, купуват горива, те ги купуват през долара. Т.е. ако долара им излиза по-евтино, те купуват повече, цените вървят нагоре. Потреблението се увеличава. Времето ни приключи, обаче ще се възползвам от това да взема от новините още една минутка, за да ви попитам каква е прогнозата ви за движението на цените в България вече у нас. Защото до момента направихме един обзор на геополитическата карта в общи линии по тема горива и цени. Какво обаче става у нас? Пошегувахме се преди да влезем в ефир и ви казах, често ми се случва наистина като журналист да ме обвиняват. Ама вие ни занимавате 3 часа в предаването с политическите разправи, а пък тук на бензиностанциите ти заради ли вчера колата си да видиш колко е скочило горивото като цена? Та кажете ни и вас, щом ви обвиняват. Дайте тук да се оплачем и да ни кажете как вървят цените. Има един много популярен сайт български, чиято информация е вярна. Fuel.net за него говоря, да. Средните цени на горивата за последния месец има едно плато.
са се увеличили с една стотинка, и то последните 1-2 дена. Тоест, цените са в общи линии стабилни. От началото на годината, казах, сравнително незначителни проценти. Проценти половина за бензина, 3% за дизела. Силно се надявам, че поради поне вътрешната икономическа за политическа, въобще не говоря тук, стабилност, цените ще останат такива или сходни. До края на годината. Или малко страшничко да кажете, година, така да прогнозирате. Ако мога да кажа до края на година. А до кога? Първото 6 месече, например? Поне се надявам, поне се надявам до Великден, че е по-скоро. Много скоро. Тези да. Дългосрочни прогнози са винаги грешни, тъй като цената на петрола влияе страшно много фактори и политиката също, освен чисто икономическите. Освен това, когато срещаме приятели и те ни казват как може горивата да ги продавате по 2,88. Да гонят 3 лева. Мога да ви изиграя то има общо взето такъв разговор. Средната цена е 2,77 в момента. Верно, че тя е средна, защото има бензиностанции, които продават на 2,45, други, които продават на 2,99. Да. Тоест, ако случайно смените, вчера сте зареждали в Карнобата, днеска тук, наистина ще ви се стори гигантска разликата от 20-30 стотинки, но средната цена е мръднала се на стотинка. Прави ми впечатление, че не искате обаче да правите дългосрочна прогноза. До Великден очаквате нещата да са в тази, в този диапазон, но до края на годината допускате всичко на практика, щом не правите прогноза. Да. Добре, ще ви поканим обаче отново за тази цел. Благодаря. Да следим цените и да правим прогнози дори в такъв по-малък период от време, но е важно за всички нас. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук. А сега, уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми, включително и политическите сега.